Здравейте хора, добре дошли в Vlogmas ден 4. Днес съм от втория час и сега тръгвам. Да. Здравейте хора! Аз отидем до Мола и сега се разхождаме. И да, приключих училище. Графче. Човек, по-добре е да си ги набрал, колкото да се преобикаля мола. Не ми кажа, че снимаш. О, не, Бог ли снимаш? Да. Сега и ви снимате! Така. Здравейте! В момента се прибираме и закъсняваме за тренировка. Имаме червени бровинки. И да, тук ги моите съдружнички. Стига бе, не го ям, бъде. Да. Ами добре хора, много се забавихме. И сега няма да ходим на тренировка. Ще скипнем гимнастиката. Да. И така. Много се забавихме. Карайте. Голяма работа. Не е проблем, ама... Не да знам, ходеше ми се. Тъпо ми е. Накарайте. Прецъкахме и никога. Чак ми става жал. Да. Ами си ходеше на тренировката. Тя беше ли? Не знам. Така хора. В момента се прибираме. Малко е тъпо. Ама карайте. Сега други. Нещо прибирахме. Ядах се червени бровинки. Докато пътувам, имаше задръстване, защото е час пик. Обаче... Да, сега се прибираме. Здравейте хора. Това е Чери. Да. Чистичка. Аз сега ще си отворя календара. Да. Ден 4. Ето. Да мисля дали ще пипах Чери. Сега пипах шоколад, тя е чиста. Така. Ето. Да. Много са голодия с тия. Много са вкусни. И изисква координация в двете ръце. А четвърти ключ взима Дино. Да. Ами добре хора, с това мисля да приключа днешното видео. Надявам се да ви било интересно. Абонирайте се за канала ми и лайкнете видеото. И очаквайте ново видео утре. Чао!